Аз съм Ахмед и днес ще играем Майнкрафт. Така, първо ще ви покажа как да си създадете свят. Ето, така. На Survival ще игра. Така, ще се го кръстя Май Survival. Готово. Survival. Трябваше така. Survival. Готово. И ако искат, включете си читовете, ама ако искате да ви е приятно ден, включвате читовете и правите така. Play. Така. Първо, за да започнем, ще ни е нужно дърво. Това ще е първи епизод, ако сте гледали Survival in село, епизод 1. После светът ми се е изтрил някак. Сигурно от приятелите ми са играли на телефона. Окей, къде ни спауна? Ето ми има дърво. Само да разгледам този остров. О, супер! Sugar canes. Чайте да не съм увеличил много. Ето така ще ми пишете в коментарите, ако ви е това. Ако ви е удобно. Прашчо, ама първо... кокошка. Аз не обичам силния звук. Така, първо, за да оцелете, ще ви е нужно дърво. Преди отида на този остров. Сега изтърва слънцето. И после от това дърво го обработвате. И в един мой епизод ще ви покажа сигурно, когато повече се развия, да имам TNT, Redstone Torch и Redstone. Ще ви покажа един капан. Експлодиращо дърво. И може от някой от епизодите ми с приятеля Ивайло да играя. 9 и 10 дърва. Не, 11. Така. Моят приятел Ивайло, ако искате да му гледате клиповете, той няма YouTube канал и затова няма да може да му ги гледате. Така. Аз ще му направя YouTube канал. Така. Значи, за да искате да си преместите меча, натискате го тук и втори път идва не там. И тук идва. Ако искате брадвата, натискате два пъти в това, където влизате в многоточието и готово. А това ще иде тук. Ето така правите. Ако искате на лентата, просто е много лесно. Значи, ако искате крафтинг тейбъла, натискате крафтинг тейбъла и готово. Така, окей, сега... още едно дърво има. Ще това да не е мутант. Да, мутант е. Аз няма да бера от мутант, защото те са много дълги. Я капан. Гледайте се. Ако имате съмнения, например, когато това беше с едно копче нагоре, дали пясъка пада надолу, и аз знаех, че
ще падне надолу и затова го щупих. Така, клипа стана дълъг 5 минути и 5 секунди. Идвай тука! Нещо давам на приятелите ми да играят на телефона и после ми стриват цветовете. О, леле, колко ми пусна 4. Тук да няма Не. Топа тук няма нищо. Топа тук. Топа тук. Мум. Давя се, help me. Само 3 балончета ми изтри. Хайде. Да, Яхмет победи! Не, и истинското ми име е Ахмет, ама геймърския ми пряко рекреатор БГ. Аз се забравям да си го спомена. Ако искате розова вълна, взимате. Ако искате червена да е. О, село! Хора, за първи път в България. Не, сигурно се. Не е за първи път. Не мога да повярвам, намерих село. Супер! Много ми харесва да си намеря село. Ай, не очаквах да си намеря. ОМГ. Айде бе. Еле. Това ще го изхвърля. То добре, че има железница. В железницата обикновено има злато, ябълка и айрон. В първия ми епизод намерихме злато и айрон. ОМГ. И ябълка. Ето сега. Ще видите. What? ОМГ, диамант. ОМГ, хора, в първия ми епизод намираме диаманти. ОМГ, хора, просто ОМГ. Добре, къде да ми е къщата? Абе, аз защо направих крафтинг тейбъл? Там има един крафтинг тейбъл. Така, няма да е зле да обера малко от къщите. Така, първо да мисля къде да живея. Супер, един диамант. Ето тук ще живея. Не изчакай, аз обичам замъците. Селяни, имате ли замък? Но има много такова. Как беше за семена? Ферми. Аз се мога една дума да се сетя. Ето така. Хоп, хоп, хоп. Какво правиш къде, селяндур? Да. Играя. Нахълник ще ми затваря вратата. Къде си? Ето те. Не те. Идвай тука. Да. Уля-ля, бейби. Супер. 4. А къде?
Ето го. 6. 7. 8. Някои сигурно пуснаха по 2. Сидовете ще ги оставя. Семената, де. Окей. Оставяме тези неща. Това оставяме тук. Абе, аз забрах да си сложа от ушите. Толкова ли съм тъп? Браво, стомва се. И така, хора, тук мисля да свърша клипа. Пишете в коментарите дали ви е харесал и чао. Само да си сложа картината. И чао.